Гаргав. Гаргав. Аре, педерас, ти пада погони вчера. То други ли ме псува там? А? Направи. Никой не те псува. Никой не говори за тебе, почувствай се тъжен. Ако говорим за тебе, само от любов. Да, да, да. Това ще стане. Защото ще ни много и много се прави 5 или 10. Прави го 20-30. В смисъл малко да... Наши говори е...